Коста хора, днеска играем Happy Wheels, аз съм Роско, тук с мен е Павка и Изи Норд. Изи Норд заглуши, аз тук стоя закачен АФК. Павка. Ти къде играеш, бе? Ти на коя игра играеш? Добре. Гледаш клипчета ли? Дядо Коледа. То финала е долу. Кое е трудното? Си! Колко сей? О, Изи Норд. Чек, да имах такова шината на задна гума. Гледам. Лети, народе. Аре, бе, Лени, летете. Вой. Чук, нещо ми се бъгна. И ние стреляха с 100 стрели и едната са... И нито една нищо не направи, човек. И нито една нищо не направи. Да. Забучиха бях държа. О. А да знаете, Изи Норд Пуши в море. Тихо е от. Чуле е от. Ома г. Ота. А така? Сбъгнатото не му човек. Аз го минах само един път и то беше по бък. Чай сега е така ще го минем като парком. Пуп. Все пак е джъмп. Тая игра няма игра повече. Що? Аз човек не може да скача едно блокче. Не. Мога да мина едно ниво. Значи не си добър. Какво е това? Някаква видеоигра. Къде бе? Сетих се как се минава този човек. Аз ще чупя врата. Гаси. Това не изобщо не го знам как се минава. Изи Норд, с кой играеш? Кой герой? А? С кой герой играеш на Happy Wheels? Ако знам. Кой? С Джастин. С дядката. Хубаво е. Аз мога да хакна такова самата игра. Като се включа 100 хеликоптера и прехвърлям джъмпа и после не ме интересува, аз летя. Човек бъгнах самия мак. Добре, хора, как ще минем това, бе? Човек трябва мега бавно развиваш той, който е направил тази игра, човек. Как с едно колело ще го минеш това, бе? Аз човек в момента се бъгнах в някакви решетки. Човек, аз хакнах играта. Той дядо Коледа само може да прехвърли. Текстури. Давай, колко се. Ти моите елени припаднаха. Човек говори малко по-смешни неща. Тапира. What the fuck, каква е тая, бе? Аз се изсядвам. Аре. И гати триместното колело, човек. Глед, човек, това малкото стана като бебешка играчка. То не знам дали изобщо беби. Май вече не е. Аре, вежено. И гати. Не бе, човек. Ще щупиш врата на детето си. What the fuck, как не съм си... Ицо! Више. Гати якото. И бах. Човек, не барам, виж. Те се управляват и гаси. Павка. Установих, че колелото човек се дава газ по някакъв електронен начин. Човек, аз дам газ и колелото да... Нали, детето е само, аз чупих колелото, детето е само, човек, и аз дам газ и то... Не дам газ, ме въртя и то върти и някакво... То с моторетката. То сякаш ще дигне назадна. Не! Айде, обърнах, чупих му се главите. Моята е жива. Сега ще щупя. Кой бе? Все още ли си в YouTube? Бронзаци.
Сега ще мина. Ого. Нищо. Добра седалка. Чат. Аре, използвай се, от пуп. Така, стана като муцка. Аре, бе, болен. Пуп. Аре, разглобен съм. И не ми даде финиш. Супер. Че искам, това ми е много лесно. Искам малко по-импосибъл. Аре, човек, поснима, ве! Чай, знам как. Шрифт. Аре, пусни са! Гледай, човек. То много от... Павка, какво млъкна, бе? Аре, храни малко, млъкна. О! Човек, минах го втори път. Много съм от... И гати. Шат. Ого. Ви повече не можеш да заредите, Ма ти можеш. Фак! О, си. Перфект. Направо нямам да... Аре, ве, поснима. О, човек, разправа като животно. Направо разправа като животно. Направо ме изяде целя. Аре да го видим този дърт. Аз бъгнах епилуса. Подводно кралство. Да се почина малко. Да. Аре, ве. Аз човек стоя в някакво дърво и мисля да стоя 110 хилядилетия. Ого. Ого, thank you very much. Thank you. Аре, бе, човек, стигни до ключа, бе. Така, бе, ко си играеш? Човек, стигнах до финала без ръце и без глава. Стигнах до финала без ръце и без глава. Аз съм отишъл с сам... Аре, бе, човек, каква е тази вирига, бе? Не можеш ли да минеш, че се риба в балона, бе? Напиши Вена. И ти ли играеш на това? Аре, бе, човек. Филмка. Си. Така, филм ще има винаги. 99% е impossible. Човек, как ще е impossible? Аз го минах от първия път. Аре, оцели ма, бе. За някои хора е impossible. За някои не. Гледай го. Вей, човек, виж, че не мога ме оцелят сам. Виж, ето ма ударя, ма привлича към финалата и че... Пуп. Хайде. Прицака ли се, бе, моето момче? Прицака ли се, бе? Сега аз играх тук на едно мега лесното, май сега ще стане много бързо и много трудно. Аре, бе, човек. Ох. Да, и ох. What the... Fuck? Ти ма пусна ли? О. Гледай го, е малко копелен. What the fuck? Тук... Какво ще ма целят с брат ви ли, бе? Вей. Тъпя. Как ме оцели, бе? Ще мога да скоча върху главата ти. Припадам ли? Не, липсваш ми живот. Омага. Чук, това на нормал е мега лесно. Само че сега го пуса на най-трудно. Омага. Хубаво. Това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте. Абонирайте се. Чао.